С мен, Ави. Чуваш ли? Ей, бавно! Абе, спри. Не ме интересува. Пикал си 1 милиард пъти. Ела до мене сега. Ела до мене! Ей! Копале, докато правиме видео, няма да се дърпа. Стига. Абе, братле, има коли. Пресичаме. Я спри! Хе-хе. Това не е послушния. А ти, защото си черен, малко по-бавно, ако обичаш. Ако има беля, която да свърши, това ще си ти, братле. Аз спри тук. С мене. Я, Джак. Ави, спри. Джак, ела ляво. Ляво ми дече. Хайде, ти поне слушаш. Не, ти не. Ави, до мене копале. Ей. Абе, искаш да те върша? Я да питам. Чак, спри. Абе, спри. Я седни долу. Я кажи, искаш ли да те вържем? Кажи. Искаш ли да бъдеш вързан? Кажи. Кажи пред камерата, айде. Да не си много отворен. Айде кажи. Спри. До мен. До мен. Братле, не само до мен. До нас. Погледни къде ходи, Джак. Погледни. С мен. Забави темпо, ей. Много бързаш. Не, спри се. И това е професионално избягване на куче. Сега това е професионално хващане на куче. Спри, Ави. Ходиш бавно, си го хващаш като пич. Ела сега. Ела тук. Сега правим пауза. Правим продължение. Няма кучета в околността. Да го духат бедните, както и циганите. И let's go. Бавно до мене. Бавно. Аре, Джак, тръгвай. А ти до мене, копане. Много бързаш. Ави! Забави темпо. До мене, ако обичаш. Я, чак, забави малко. Забави малко, бе, копале. Ела. Хайде, ела тук. Стоп. Спри се. Айде, ела с мен. Това не е с мене, копале, ела тук, ведно. Не ти. Ела. До мене, Ави. Ави, до мене. Ей. Стоп. Спри се. Хоп.